на крышу. На крышу? На крышу? Ай, маги! Носа! Носа! Носа, она такая! Эдуард! Белла! Себе на прайд клип? Да, детка, прайд! Что сказал? Ай, что ты пил? Ай, я не знаю, как пробовать. Ай, парень, Густаво Лима. Колко си знаеш да те питам? Моля? Моля? Моля е на български. Моля. Моля. Но фо? Не, фо? Ма тя така прави. Фо? Фо? Айде, почвам да се бакам. Айде, кой ще турбака първи? Кой ще турбака? Кристиан. Айде, Кристиан! Айде, Кристиан! Айде, Кристиан! Айде, Кристиан! Айде, Кристиан! Айде, тачи, тачи! Айде, Кристиан! Айде, Кристиан! Айде, Кристиан! Айде, пази ме тако! Давай! Давай! Сурба! Сюно, мамо! Сурба! Сурба година! Приви! Здрави! До година! До година! До амина! Айде, покрънката по цудово да бъде! Мисия. Цунка, няма ли? Айде, мама. Чакам да види подаръката. Чакай, чакай, чакай. Виж, я виж, вот я донесла новата година. Контрол. Знамките, които искаш ли? Не, това са друга. Айди, кой ще продължава? Ей, той е това да сурва, не да си! Ей! Джаго! Да, айди, после ще мине. Айди, майкато да сурва, мама! Давай, баща ти да. Как? Да, подготвя. Айде, как? Подготвя. Сърба, сърба, година, до година. Чакай, виж. Здрава гърбина, година, до година. Айде, до година. Виж, нищо сега. Айде, здравата гърбина. Ще може. Чакай, че се изпочих. Меси, топки. Кой? Ама не, не мен ще ме боли. Айде, обръщай гърба! Сърба, сърба, но ти знаеш, здрави година за рамена. Виж най-хубаво го каза. Бъркай фърка. Бъркай фърка, кой има там? Добре, айде, да ги дадеш. Сърба! А, виж ми тази, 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 хищнице! Айде, бързо! Сърба, сърба, година, жив, здраве, до година, здравина! Айде, заповядай, да се не живичко, много да слушате! Айде, само кръчко не на сурбата! Иди, мъж, сурбата ще е ясна! Куча! Кой ти пука? Маги, айде! Айде, как? Бак година, няма ли да на сурбата? Не, айде!
година. Баба Колед, баба Нова година. На кака ти магия. Това е лапка, да дариш и на кака Надя. Я го имаш ти. Кажи да повядай. Да повядай. И ти? Ой, мерси. Криско, Криско, да турбата с бати ми. Чакай, бати ми не турбата. Бигу, Не, да ви се чето. Аз поди ям трябва да се чето. Какво? Какво става? Работи ли, Криси? Не съм за такова хапка. Криско, кога ще на турбака на? Чакай, оставите го малко сега, че това е много търси цяла година. Да. Маги, ела да видим в турбата какво има. Ела, ела. Сега, че си турбата. Остави го после, Маги, остави го. Нека да се разтъпва. Ще си видиш. Айде! Да, сега и аз ти предам. Сега ще бани това първо. Обаче ми понесли с рубака, не? Маги! А, ти ги го мрака. Чакай да не се напръскаш, чакай да ти обясня сега. Ела, ела. Това е за крака, за миризливи крака. Това е за миризливи крака, да не ти мириш от крака. Като се лакираш, да ти държи и да ти изтъхва бързо. Аз много си такова, маки за лакирство. Това е, ти си извиваш мигните, стават плъви без да плъваш. Моите са много дълги мигни. Това е да си рисуваш ногтите, да си правиш точки и чертички. Това е гланс. За уникални усни. Абе, Сиси, къде намери пак тая буза с дупка? Това е бързо съхнеш пила. Как ще имам дупка, бе? Това е пила, да си оформяш ногтите. Това са разни джиджавки. Лепинки. Лепинки, да си лепиш. И това са... Да, да видим, дали има нещо. Обици! Тъщо ще да се оплачеш и имам. Маги, обаче както ти трябва много да пазиш подарки. Да, трябва да ги пазиш и да много да внимаваш. Да не кажеш да си стои преди на право. Да, обаче. Аз се познавам, ти си сме за. Обаче много да ти. Маникюр. Аз. Лакирваш се. След като приключиш с лакирването, запръскаш. За да ти се стръгат ногти и да са трайни. Те ти са различни. Аз сега скъм да слубах към моя лист. Нямаш проблеми, имаме подарък, разлизам, но ние съм дати твое. Айде, Маги, бати си метко на струбателна. Как молчи? Не дай да не струбателна. Чакай да някой да снима. Криси, какво е? Той е настроен, но само да разучи. Сърва, сърва, годината е здрава, картина до година доня. Давай. Злата ябълка, давай там. Злата ябълка, градина до година до Амина. Е, пак ли? Злата е клас на нивято. Ни, пари кузна. Злата, злата е клас на нивято. Злата, здрави сата. И дай турбата. И пари ти. Ани, кончо лаза. Пълна. И новата година старата си замина на петлесна. Давай сега, кой друг ще има сурбак? Дай на... Къде ти е турбата? Бати ми тко, дай на сурба година, живи здраве до година да я понаде. Тя е турбата. Айде, това е турбата. Това е за кога това турба? Това е придарът. Благодаря ви. Обаче. Гадай. Да. Чакай да го смешаре. Те станаха много сладки. Ну що, ще ги взем. Аз съм на среща. Аз съм на среща. И аз съм насреща. Маги, прибери си ги и си, кое е това турба? Кое е това? Зелената турба ли е? Маги, да ти забреш. Аз съм питам топ. А чакай! Риси, ти можеш ли малко да го купиш? Много добре. Това е твоето другото. Мина ли ти плавата, мамо? Тук е
Пожалуйста.